за тези, които усещат консултацията по детски сън като голям разход. Какво ако сменим ъгъла и ви покажат другата гледна точка? При мен често идват майки, които са пробвали всичко и аз съм тяхната последна опция. Ходили са по различни прегледи, за да установят дали детето няма някакъв здравословен проблем. Изпробвали са сиропчета, спрейчета, играчки различни за сън, което е пъти по-голям разход, отколкото консултацията по детски сън. Всъщност това нещо, този разход можеше да бъде спестен и дори намален, а да не говорим за всичките притеснения около здравословното състояние, които може също да си спестите. Заяви своя опознавателен разговор, за да мога да разбера каква е ситуацията и да те насоча в правилната посока. Дали това е работа за мен като консултант по сън или е работа на медицинско лице. А ако все пак индивидуалната работа по съня на твоето бебе в момента не е в бюджета, то в Сънливко предлагаме страхотен вариант за ваучери за подарък. Много често роднини, приятели ни питат от какво имаме нужда за бебето. И много рядко ние си казваме всъщност каква е реалната нужда. Реалната нужда е от сън. Съвсем спокойно може да ги насочите към мен и да кажете: имам нужда от консултация по детски сън, можеш да ми купиш ваучер за такава. А и сега идва 8 март. Моля всички татковци да се замислят по въпроса.